Здравейте! Казвам се Оксана Ангелова. Аз съм студентка 4-ти курс в Великотърновски университет. Уча приложена лингвистика с английски, румънски и IT специалност. Историята ми започва от Украйна. Не планирах да идвам тук, но съвсем не съжалявам, че пристигнах, че успях да се адаптирам. Много благодаря на хората, които ми помогнаха да се адаптирам. Беше много трудно в началото, особено с езика, но с времето почвах да се усещам, че все ми е по-лесно. Започнах работа, започнах университета. Най-трудното ми беше да оставя предния си живот в Украйна, защото учих, имах си семейство, имах си желание да остана в своята държава, но живота си е решил, че не това ми е пътя. Освен това, много се радвам, че избрах този университет. Много ме подкрепят и студенти, и преподаватели. Чувствам се сигурна на това място и че получавам достатъчно образование. Много се радвам, че хората наоколо мен винаги са насреща. Въпреки че се сблъсквам с някакви предизвикателства. Едни от тях, например, обучението, което е на чужд език, също така работа, което изисква повече внимание и комбинация работа и обучение не е от най-лесните. Също така беше доста трудно да се адаптирам от към административна сфера, защото да се включа в общия живот с хора, които имат българско гражданство. Аз се чувствам все едно, не съм сред тях като своята, но моите приятели ми показаха, че мога да бъда част от тях, за което много им благодаря. На останалите хора, които са дошли от Украйна или от каквато и да е държава, които не се чувстват сигурни, бих искала да кажа, че всичко е възможно, само трябва малко търпение. Също и благодарност бих казала, защото хората все пак се стараят да подкрепят, стараят се да покажат, че не си сам. И това мисля, че е най-важното, да сме хора.